Искаш с теб да останем добри познати. Как да разбирам това? Длани, които до болка се стапаха, сляти. Да се здрависват едва. Погледи, дето до дъно се пиеха жадни. Лесно да се поздравят. Устни, които се пареха, безпощадни. Дружески да си мълвят. Не, ние не можем да бъдем добри познати. Няма среда в любовта. Бяхме най-близки. Зато и от сега нататък ще сме най-чужди в света.